А кое да ме хареса зайци? Дайте по един палец нагоре. Здравей, дядо Колена! Добре дошъл! Здрасти! Да ти помагаме ли, дядо Колена? Откъде идваш? Да ти помагаме ли? Да! Еги момичетата! Здравяме, стойте една пресечката! Хайде! Хайде, да дадо кола! Иначе подаръци няма! Иначе подаръци няма! Поплаш се малко от дядо кола! Хайде, спей на дядо кола да ви дава подаръци! Колега! Я кажи сега носки потворене на дядо Колега. По-силно. Айди почувам, айди айди по-писам. Ей, цято обръса я. По-високо. Лика? Чести кара, буа бе. Буа бе, ме чести. Буа, буа бе. Ме дай дядо Колега. Буа бе, буа бе. Браво! Айде една песничка сега за дядо Колена. Дай сега на дядо Колена, я вам какво си купил. Да, това е, това е, да. Оооо! Дядо Колена, дядо! Я снимка първо. Кажи здрасти, ти снима ръката. Ти снима ръката. Айде, ладно. Обърни се, да не те снимаме, а? Така. Я да видим кой кой да. Я да видим какво има. Дядо Колена, те много слушат. Я да видим какво има. Я да видим какво има. Я да видим какво има. Кукла. Бана. Виберони, виберони. Я да видим те са пили. Дядо Браса, благодарим дядо. Дай са! Дядо Колена, още нещо за това рада. Охо! Дядо Колена за Ердал докара още нещо. Дядо Колена, вели тук да
тестуваме с приколата със сандал. Ай, жената, гледам колега. О, добре. Айде, довиждане, кажи му, че не е.